Здравейте, приятели! Днес ще правим новия тренд. С цветовете розово, лилаво, оранжево, жълто и зелено. Бюджета ни ще бъде по 10 евро. Разделваме се по групи. Те двамата и ние двете. Какво търсиме сега? Сега търсиме жълто, нещо жълто тук. Жълто, зелено и оранжево. Я да видим тук. Лилаво намерих. Нали имаме лилаво? Взехме лилаво. Давай да Ние търсиме още друго. имат лилаво. Не, трябва да сме точни с цветовете. Добре, сега ми трябва зелено. Зелено, ама само си. Зелено има. Не, давай натам. Ела да видим натам. Ето намерихме и жълто. И ето цветовете. И сега да видим ще ни стигне ли бюджета. Така, хора, намерихме едно нещо, което в нашите цветове ще го вземем. Само да не дойдат. Добре. Намерихме две неща, които са в нашите цветове. Взех ето такова и огън печес. Здрасти, хора, намерихме преди последния цвят, и е оранжево и това е за ваната. Сега, хора, ни липсва последният цвят жълто. Сега намерихме всичко това, което ни трябва и последният цвят намерихме и това ще ни стигне. Ще се видим, като сме вкъщи. Чао! И сега трента ни. Розово, лилаво, жълто и оранжево. Първа си ти. Що? Хайде. Жълто ли? Розово. Розово. 3, 2, 1. 1. Имаш още розово. Уй, да, червило. Добре. И още едно розово. Оха. Така е до бюджета. Заповядай. Над. Така. Следващия цвят. Следващото лилаво. Добре. 3, 2, 1. Заповядай. Нади. Така. Следващото е... Зелено. Не, жълто. Добре. 3, 3, 2, 1. Цветя. Така, следващото е оранжево. 3, 2, 1. Вау! Това няма да ми трябва. Заповядай, не знам. Мерси. Просто до цветовете. Добре. 3, И зелено. следващото е зелено. 3, 2, 1. Вау!